започнем да изпълняваме. Системата, понеже господин Ранзов милее за олимпийския спорт и това му е най-присъщата предметна област или направление, виждам, че нещата не опират само до олимпийския спорт всъщност. Във всичките аспекти на системата имам какво да се направи, то практически нищо не е правено. Само имаме заявление за това, че трябва да върнем децата в училище, ама как да ги върнем и какво правим, за да ги върнем. За това, че трябва да развиваме студентския спорт вече толкова години, но какво правим, за да имаме студентски спорт? Ще правим ли нещо? И олимпийския ни спорт, който се опитваме изкуствено, благодарение на усилията на хората, които обичат спорта, на това, че българите са талантливо поколение, все още да имаме някакви постижения, които обаче в никакъв случай не са закономерност. И това ще го кажа, тъй като тези постижения и те се дължат до голяма степен на случайност, ентусиазъм и, казах, генетичните предпоставки на българина, който действително има такива. Да не говорим за спорта за здраве, който също така афишираме, че трябва да имаме здраво поколение, че трябва да инвестираме в спорта за всички, но как да го направим, какво да направим, защо не инвестираме, какви да бъдат подходите. Да не говорим, че бюджета на Министерството вече дълги години така не е променен. Той в тези си рамки не е достатъчен. Това ние всички го знаем. 70-75 милиона, от които голяма част са от спортния тотализатор. С такъв бюджет няма как да развиваме успешно всички направления в системата на спорта. Трябва да се направят законови промени, не само да се създаде нов закон за спорта, но също така и в редица други законодателни закони трябва да се открият възможности за допълнително финансиране на системата на спорта, за да може действително тя спокойно да стъпи на краката си и да се развива в бъдеще време. Необходими са обаче усилията на всички, аз пак ще го кажа, няма как една глава да реши всички проблеми на спорта, които дълги години не са решавани така както трябва. Факт е, че и с това съм съгласна, че трябва да тръгнем първо от приоритетите и системата и тогава да създадем законовата рамка, а не обратното, тъй като аз сега ще кажа, че и закона, който в момента действа, той доста така е променен във времето, много е променен. Този закон създава много предпоставки за много допълнителни подзаконови актове, които пък объркват системата. И колкото повече действащи документи има, толкова по-голям безпорядък има в системата. Така че трябва един закон, който да бъде достатъчно изчерпателен във всяко едно отношение, но не прекалено в някои залитания, така че да може да определи насоките на развитие на българския спорт в бъдеще време. Но това знаете, че в момента е въпрос, който няма как да решим, тъй като няма парламент, но разбира се, няма лошо ние да започнем създаването на закон за спорта. Нали? Никой няма да ни пречи да започнем създаването на един нов закон за спорта. Като аз пак казвам, той трябва да тръгне от спортните среди, от тези, които познават, имат компетенции и едва тогава вече юридическа намеса може да има, за да, разбира се, да бъде приведен в съответствие с всички нормативни документи, да бъде нормативен документ. Така че аз приканвам на този обществен дебат всички да бъдем откровени, тъй като трябва да бъдем такива, ако искаме нашата да изградим една нова система, национална система за спорт, отчитайки постигнатото и отчитайки това, което се е случило или се
случва вече толкова години този несъществуващ модел на спорта, защото аз не смятам, че има някакъв модел. Може би ще ме разобедите, но аз 25 години не видях модел. Ако има някакъв модел, то сигурно по някакъв начин не е работил този модел така, както трябва, тъй като нито един от параметрите на една система за спорт не е очертан така, както трябва. А да не казвам, да не говоря, че няма и връзка между тях, нали? Защото тя връзката отдавна е нарушена. Няма как да мечтаем за олимпийски спорт, ако ние не развиваме детско-юношеския спорт, който така тази подсистема някакси я забравихме. Тя в последния закон, който беше предложен, дори не съществуваше като такава. Откъде този резерв за олимпийския спорт? Да не говорим за науката в спорта, която също куца вече. Тук нещата много добре са описани в другите книги. Такова нещо почти съвременен спорт без научно осигуряване. Абсолютно невъзможно да бъде олимпийски спорт. И подготовката на кадрите в това число, тяхната реализация, тяхната квалификация, въобще всеки един елемент от системата е от модела съществуващ, за съжаление не функционира както трябва. Така че аз в рамките на възможното и отреденото ми време съм готова да направя това, което мога. Надявам се тези, които ще поемат щафетата след мен, да довършат започнатото, да го продължат наистина. Спорта вече няма нужда от самостойни инициативи, има нужда от приемственост и последователност, иначе пак няма да стигнем до никъде. Благодаря. Благодаря на министър Дашева. Други желаещи да вземат отношение, да заповядайте. Добър ден. За присъстващите, казвам се Цветко Цветков, преподавател съм в Националната спортна академия. Вземам думата само по една причина. Обръщам се първо към министър Дашева. Радвам се, че сте тук. Радвам се за това, което постигнете. Обръщам се към господин Меранзов. Не знае дали това е най-правилното нещо, което мога да кажа, защото сред всички тук бих използвал думата академик. Даже и това ми се струва малко. Вземам думата не толкова да говоря за това, което правим ние всички, а да изнеса поклон пред вас. Поклон за всичко, което направихте до сега и което ще приложите да правите. Това, което мога да обещая, след малко ще бъда в спортното училище генерал Владимир Стойчев и ще предам първите думи към децата с тази книга, към студентите, които завършват четвърти курс и които не виждат във бъдещето почти нищо. Ще им кажа, че все още има хора, които мислят за спорта, спортът ще бъде и България. Ще продължа да ви кана, вече бяхте на среща с студентите, защото не виждам смисъл да стоя пред дъската и да говоря за принципи, да говоря за функции на управление и в същото време всичко, което сме направили за спорта, да отива някъде в миналото. Вие наистина заслужавате този поклон. Поклон и пред Митко, не само като мой студент, а за това, че той направи много, изключително много в издателската дейност, пред хората, без да споменавам имена, защото се знае Централния съвет на БСДС, защото ви има и защото ще продължите да бъдете такива. Благодаря за поканата, за присъствието на всички вас. Желая здраве, успехи, господин Мерандо, много здраве и да продължавате така. И само едно отклонение, понеже професор Дашева ме провокира за модел. Модел не може да се говори, но всички помните годината 92-а, помните месец август, решение на Министерския съвет на Република България с председател, с министър тогава Филип Димитров. Решението гласеше буквално: закрива се системата за физическа култура и спорт в България, БСПС и всички нейни органи и се изгражда комитет. Обърнете внимание, това беше буквално точно така. Комитет по въпросите за младежта и спорта като държавен орган. И там се даваха някакви други неща, които бяха свързани с структурите. Това са клубовете, клубове по вид спорт, комплексни клубове и другите структури, които следваха. И имаше още нещо, което тогава го запомнихме много добре. Назначава се за председател на този държавен орган Георги Капуров, ректор на Националната спортна академия.
Забрави се и това, че професор Капуров отказа. Веднага дни след това отказа да бъде, защото имаше причини. Изпаднахме на смешно положение, защото не беше комитет по въпросите. Един западен журналист поставя въпроса, кога ще създадете комитет по отговорите. От тогава до днес ние имаме тази система, която върви, тя не е модел. Тя върви в различни степени, различни нива. От комитет, държавна агенция, министерство по времето на Сакскобургготски, след това отново държавна агенция. Отново. Тези неща ги знаете. Така че нещо като структури има, като система има. Може да се говори за модел. Това, което правите, е чудесно. Но пак си мисля, това е 24-ти, 26-ти са изборите в нашата мила родина. И след това не искам да бъда, не искам да мисля лошо, но това начало, което поставяте, да, за него, само за тази смелост, за желанието, за инициативата, която имате, би трябвало да, наистина, да ви кажем благодаря всички. Благодаря. Георги Натов, заповядайте. Уважаеми колеги и приятели, уважаема професор Дашева, уважаеми господин Маранзов, уважаеми приятели и колеги, мисля, че днешното събитие е знаменателно за нас. От 26 години за първ път говорим на разбираем език, спортен. Благодарение на това, че тук сме колеги и единомишленици и че за първ път от толкова години начало на Министерството стои наш колега. Уважаема професор Дашева, ще продължа това, което каза професор Цветков. Това е началото. Достатъчно енергия, достатъчно грижи, достатъчно проблеми ни създаваха тези 26 години на прехода в спорта. Имаш ли модел, нямаш ли модел? Ние всички знаеме. Ние сме следствие на това, което стана с българския спорт. Господин Маранзов даде видимата страна, юридическата страна погрома върху спорта. Тома и една друга страна, наречена материално-техническа. Всички ние знаем за какво става въпрос, но още годините са малко, за да видиме кои бяха икономическите причини за катастрофата върху спорта. Не нашия труд, не вашия труд, не това, което правихме като организации, като Национална спортна академия, това, което правихме в парламента. Икономическите причини са жестоки и ние много добре ги осъзнаваме. Ние сме тук, за да кажем, че от тук ние няма да спрем. Така както другите професионални общности защитиха своите интереси. Ние от тук ще отстояваме с цената на всичко нашите интереси, на българския спорт. Ние няма да спрем. Ще бъде хубаво да бъдем заедно и в следващото правителство да продължим заедно с вас. Защото ние сме тук като инициативен комитет, който има и искаме той да прерасне в национален инициативен комитет и съвместно с държава, с общество, с обществени спортни организации, колеги, специалисти, ние да си опазим професията, да си опазим системата и да се радваме на нейните резултати. Ясно е, че една държава, колкото е по-бедна, толкова трябва да бъде по-организирана. Толкова трябва да използва интензивни, а не други фактори. Тоест ние не можем и нямаме шансове в световния спорт да бъдем елит и да имаме достойно место, ако не използваме достиженията на науката, на организацията, на информационни и комуникационни технологии, а не ние 26 години да говорим за пари, за бази, за имоти и за имущества. Ние сме тук като начало, в състав от 30 човека Национален инициативен комитет. От тях 10 души са професори. Всички други са хора, специалисти, които имат дълги години опит в нашата национална система. Ние заставаме зад вас, ние сме колеги и ние ще продължим битката за оцеляване и за възраждане на българския спорт. Независимо какво ще стане сега на предстоящите избори. Затова ние сме Национален обществен инициативен комитет. Ще съобща само кои имена влизат като начало. Професор Георги Мърков, професор Светослав Иванов, старши научен сътрудник Христо Меранзов, професор Петър Банков, професор Петър Киров,
професор Цветко Цветков, професор Георги Христов, професор Симеон Юрданов, професор Пламен Матеев, човек на информационните и комуникационни технологии, олимпийски и световни шампиони. Ние няма да се изреждам всички, включително и ръководители на български спортни федерации. Ние заставаме зад вас и ще ви подкрепим в битката за възраждане и за създаване на нова българска национална система. Имаме всичко. Имаме база, имаме кадри и в Министерството, и в спортните структури, имаме някакво финансиране. Въпросът е тази енергия да бъде концентрирана в едно место. Да прекратим противопоставането на държавен орган на обществени спортни организации обратно. Да премахнем конфликтите между спортните структури, между клубове и обединени спортни клубове, между тях и български спортни федерации. Ние трябва да съберем системата в едно цяло. Тя трябва да функционира със всички свои ресурси. База, кадри, финансиране. Те да работят за системата, а не системата да работи за някои други, които са извън нас. Пожелаваме ви на добър път. Системата и Национални обществени инициативен комитет е открит. Който иска, може да се присъедини към него. Аз съм сигурен, че много спортни журналисти ще се присъединят към нас. Ние ще участваме в тази обществена дискусия. Най-после, след 26 години, да кажем истината за българския спорт. Оттам ще се роди